Здравейте, хора! Започвам това видео малко така с авария. Спуках гума. До сега никога не ми се е случвало. Усещането беше много странно. И понеже нямам нито резервна гума, на нашата кола по принцип няма резервна гума. Има едни компресори, които изобщо представа си нямам как се ползват. Баща ми е тук за късмет. Парих му се. И трябва да дойде да видим какво ще се случи. Навън е -4. Едва влязах в колата, като тръгвах от работа, защото цялата кола беше покрита с слой лед. Дебел слой лед. Една жена ми помогна, ми напръска, за да мога да си отворя вратата поне, защото наистина времето днес е ужасно. Днес е 8 януари. Предполагам и в другите части на България е така. И да, годината започва весело. Дойдох много, но в момента съм много притеснена. Трябваше да отидем с Виктория на зъболекар, обаче отмених часа. И да, греда е положението. И по принцип изобщо нямаше да ми дойде на ум в тази ситуация да запиша видео, но в момента просто чакам и се сетих, че мога да запиша видео, за да ви разкажа точно каква е ситуацията в момента. И така. Здравейте! Правя това видео, за да ви разкажа какво се случи вчера. Общо взето цялата работа аз сама си я направих. Сутринта по невнимание учих един бордюр, както и да е, нали, имало да става. И след това отидах до работа без проблем. След като ударих бордюра, спрях да видя, абсолютно нямаше никакви следи по колата, по гумата на колата от удара. Отидах на работа, след това температурите много паднаха. То вчера просто беше много силен вятър, колата цялата беше обледенена. Като свърших работа, докато отворя вратата, просто мина време, защото имаше една дебела кора лед отгоре. Една жена ми помогна, като напръска с спрей и не забелязах да има някакъв проблем. Тръгнах от работа и може би минах около километър и нещо, когато усетих едно тресене такова и си помислих, че нещо, просто самата кола нещо се щупи и много се оплаших. Да. Никога не ми се е случвало до сега да се возя в кола, която е с спукана гума. Случвало се и да отидем сутринта на паркинга и да заварим, че колата е с спаднала гума, но такова нещо в движение никога не ми се е случвало. Та имаше къде да спрях, съответно видях, че е по-малкият проблем, може би. Вече се бях обадила на баща ми, когато записах това, което видяхте преди малко. Оказа се, че няма нужда той да идва. И такова. И се обадих на Станимир, той ми обясни как да карам до най-близката гумаджийница, но трябваше да карам бавно, защото нали, само по джанта върху гумата трудна работа. Гумите, джантите вече, да, съвсем съм се объркала. Джантите са алуминиеви и в крайна сметка стигнах до вулканизатора, когато вече му приключваше работното време. И целта на това видео, което правя в момента, е, че в България много лесно човек може да стигне до услуги. Днеска сутринта в 8:30 баща ми се обади и ми каза, че колата е готова. Някой ще каже в София не е така, или може би в някой друг голям град, като Пловдив, Варна, примерно, не е така, но в останалата част от България е така и за разлика от немската действителност, тук човек стига изключително лесно и бързо до услуги.
А, и така, а сега се прибирам вече и трябва да се подготвя, защото утре ми предстои пак едно нещо, което малко така леко ми създава напрежение, но за вас след малко, а за мен след като се наспя, това нещо ще се случи и в следващата част от видеото ще ви обясня точно за какво става въпрос. До след малко. Пробваме да покрием парника с една черга и едно вълнено одяло, за да се опитаме да предпазим марлите от замръзване. Ще видим дали ще има ефект, защото предстои да бъде минус 10 в следващите нощи. Първо махаме малко снега и ще сложим отгоре, въпреки че снега също е покривка и изолатор, но ме е страх да не стане прекалено тежко, защото конструкцията на парниците е доста стара. Ето какво направихме с подръчни средства. И тук даже от тази страна има едно старо електрическо одяло, просто да подпъхнем накрая. Обаче за големия парник нямаме подходящо средство за завиване и ще се надяваме, че марулите и спанака ще издържат. Добро утро, днес вече 10 януари. Малко така напрежение има при мен, защото очаквам екип на БНТ за предаването Българското село. Обади ми се Ивелина Белчева, журналистка от БНТ, която ще прави материал за пенсионерския клуб и ансамбъл за самодеен фолклор на нашето село и иска да се види с човек, който се е върнал от чужбина. Та малко напрегнато положението ще ни дават по телевизията. Някак си това ми се струва много по-страшно. YouTube канала също е представяне пред някаква аудитория, но тук ситуацията е малко по-различна. Та имах идея за видео, не знам точно какво предстои. Не знам дали ще мога да снимам, но когато разбера кога ще бъде излъчено предаването, казаха ми, че ще бъде през март, ще споделя на вас, ако ви е любопитно и искате да ни гледате. Сега отивам да изчакам да ги посрещна хората, защото вече идва уречения час, в който трябва да са тук. Стискайте палци! Изпратих екипа на БНТ, сега отивам в градината, си затворя парниците, защото искаха да го видят и да набера малко магданоз. И в едно от предишните видеа, някой ме пита за парниците. Ето ги, спанака се расте добре, марулите са малко позамръзнали, но предвид студеното време през последните няколко дни, смятам, че е съвсем нормално. Живот и здраве до година ще бъдат в оранжерия и няма да е така. Малкия парник не съм го отваряла. Там, както ви показах, мисля, преди няколко кадъра преди тези, завихме с вечерта с черги и с едно вълнено покривало такова. Там мисля, че няма да има проблем. Но пък каквото такова, нищо не е на всяка цена. Бих предпочела да си хапваме марулки, но каквото стане. Здравейте! Здравейте! Точно ги взех от танци. БНТ са били и при тях. Какво снимаха? Снимаха двете групи, втора и първа, как репетираме и как танцуваме. Нещо питаха ли ви? Да. Не. Яница, ти игра ли? Да. Да? Не стоя на едно място? Да. Да. От едно известно време ми се иска да споделя с вас едно усещане, което нося през последните месеци. Това е едно усещане, свързано с напускането ни на Германия и вземането на решение да се върнем, да живеем в България на село. Това решение за нас не беше нито спонтанно, нито първосигнално, както често си мислят хората. Напротив, това решение е обмисляно 2 години.
Преценихме внимателно в личен и в семейен план, притегляйки предимствата, недостатъците, мислейки най-вече за нас, за децата ни и това, което е най-добре. Аз съм в България от септември. Нужно беше време първо да организирам ежедневието си, ежедневието на децата, после и своето собствено. Да подготовката и приключването на живота в Германия не е никак лесно. Свързано е с доста документация. Новия ни живот тук също изискваше документация, уреждане. Това са неща, които не стават за ден-два и така известен период от време. Ежедневието ми беше запълнено с това. И след като нещата постепенно навлязоха в ритъм, започнах по-често да усещам как според около 95% от хората, може би, ние сме направили най-голямата грешка в живота си. Това не са хора в най-близкия ни кръг, роднини, приятели. Това са просто някакви странични хора, които малко или много в ежедневието разбират, защото човек живее в общество и някакси в някакъв момент също се налага да сподели нещо лично. Аз абсолютно не крия какво ми е усещането, какво е продиктувало вземането на това решение. И постоянно слушам как в България стандарта на живот е зле за мръсотията, за инфраструктурата, за здравната система и за всякакви други негативи. Българина някак си, според мен, е свикнал да се оплаква и да мърмори. Само всички тези мнения на хора неминуемо влияят и психически. И е напълно нормално, според мен. И така някак си се чувствам сама срещу всички. И в един момент, започвам да се чудя дали не съм сгрешила, с Станимир си водим някакви разговори, дали това е правилното решение, но това няма кой да ни го каже. Няма как да има еднозначен отговор на този въпрос. За момента не смятаме, че е така. Колкото повече дни колкото повече дни минават, толкова по-уверена се чувствам в избора ни, да ви кажа. Сигурна съм, че живота тук е по-различен в добрия смисъл. Все повече се убеждавам в това. И нещо друго. Народопсихологията на голяма част от българите, които не са живели в чужбина, е свързано с постоянно брънкане. Аз това ви го казах, оплакване. Това е модел, който е затвърден в времето. Той няма как да се промени. Това също го разбирам и осъзнавам. Също и това, че винаги се намира някой по-възрастен от теб да ти каже това е по-добре, защото е така. Но начина на мислене на различните хора от различни възрасти също е различен. Това е било така, докато свят светува и ще бъде. Няма как човек да бъде толкова категоричен по тема, по която няма реална представа. Няма как да изразиш мнение, според мен, без да обуеш обувките на другия и да се поставиш в неговите житейски ситуации, в неговия начин на мислене. Просто няма как на 100% да разбереш човека срещу себе си. Но за това не бива да се дават и крайни оценки. В нашия случай ние сме направили истинска съпоставка между живота тук и живота там. В едната и в другата действителност. И така, осъзнато сме взели решение. Дългоочакваната зимна приказка е тук. Извинявам се, климатика малко шуми зад мен. Може би се чува. Парниците ме там са покрити с сняг. Надявам се снега да се задържи. Но той вятъра ще го издуха след обяд. Прогнозата е за много силен вятър. Хубаво ли е? Да.
Докъде ти стига снега? До краката ти? Мамо, Кажи. намерих на малко, на малко чиченце Пера си видяла, няма да е на малко птиченце, защото по това време на годината няма малки птиченца. Отиваме на парзалка, на края на селото, на игрището има едно баерче и голям кеф е този сняг. Да ти сложа ръкавичките? Не ти ли замръзнаха ръцете? Застава просто като супа топчета. Като супа топчета? Да. Много е студена водата в езерото и затова остава снега вътре, като го пуснем. Там да не падне член. Я мини малко назад. Вземай си ръка и фърляй. О! Какво искаш? Нещо искаш да ти дадем ли? Дай му хляб. Любопитко, нямаме какво да ти дадем. Нямам какво да ти дам. Нямам. Нямаме да ти Да, Нямаме. голям си красавец. Оле, продължава да вали сняг. Децата отъпкаха сутринта тук, отходихме при кокошките. Сега вече следите се заличават. Аз съм наляла топла вода и отивам да им сложа малко и да ги видя. Сега под краката ми хрупка. Просто не мога да ви опиша щастието, което изпитвам в момента от този сняг. И продължава да вали. Вижте, дърветата просто е приказно. Приказно. Кокошчиците не са излязли, май като ги гледам изобщо навън. Стоят си вътре. Така кокат си в добро настроение са. Но не знам дали се вижда добре. Но навън изобщо не са се показали. Явно на тях им е студеничко. Ето ги парниците. Прогнозата беше за много силен вятър. За сега не е заваляло. Още по-затрупани са, просто е приказно, приказно. Страхотна картинка просто. Затворих кокошките. Прецених, че може би така ще им е по-добре. Малко се притеснявам как ще отида утре на работа. Днес през деня от висулките, ледените висулки течеше по някоя капчица, но сега са започнали да стягат и наистина прогнозата излиза вярна. Само вятъра дано да не е много силен. Здравейте! За малко ви пренасям в Германия. В момента се намирам долу в мазето на нашия блок. Вижте по какъв начин германците си разделят мазетата с този тип летвички и с доста голям луфт между тях. Съответно всичко се вижда и тук няма какво да бъде скрито, вероятно. Влизали сме в много нови кооперации. Там продължават по същия начин с този тип летвички да разделят мазетата на клетки. Занимавам се с изхвърлянето на неща от нашото мазе, като има доста предмети, които могат да бъдат използвани. И мисля да направя, както правят повечето германци, изкарваме отвънкън пред блока нещата с една бележка за подаряване. Със сигурност ще зарадвам някой, който ще си намери някаква нова вещ. Когато влизахме в този апартамент, тези тръби отгоре, комши ни предупредиха, че често аварират и мазетата се пълнят с вода. Затова се подсигурих, като си взех едни палети, за да повдигна нивото. Тук се виждат. За да повдигна нивото, макар и малко, но
за да не се получи точно това намокрене на нещата. Като преди малко минава комшията, който е италянец и много се зарадва на палетите и на идеята, която съм направил. Предложих му да му ги подаря. Същевременно той ни подари едно просеко. Помаче, ще пием просеко в България, като се дойда. Той е доволен и аз съм доволен. Имам още малко работа да свърша тук, защото в нашите мазета, може би са стари и за това има само една лампа, която свети на няколко клетки, става тъмно. И ще се качвам нагоре, за да видя какво още мога да свърша. Затова за сега от мен е толкова. Да ви покажа и какви произведения направи зимната приказка. Сега ще ги махна, защото са малко опасни, но и тук има. А сега ще се телепортираме в Тюбинген при Станимир. Здравейте! За малко ви пренасям в Германия. В момента се намирам долу в мазето на нашия блок. Вижте по какъв начин германците си разделят мазетата с този тип летвички и с доста голям луфт между тях. Влизали сме в много нови кооперации. Там продължават по същия начин с този тип летвички да разделят мазетата на клетки. Занимавам се с изхвърлянето на неща от нашето мазе, като има доста предмети, които могат да бъдат използвани. И мисля да направя, както правят повечето германци, изкарваме отвънкън пред блока нещата с една бележка за подаряване. Със сигурност ще зарадвам някой, който ще си намери някаква нова вещ. Когато влизахме в този апартамент, тези тръби отгоре, комши ни предупредиха, че често аварират и мазетите се пълнят с вода. Затова се подсигурих, като си взех едни палети, за да повдигна нивото. Ето тук се виждат. За да повдигна нивото, макар и малко, но за да не се получи точно това намокрене на нещата. Като преди малко минава комшията, който е италянец и много се зарадва на палетите и на идеята, която съм направил. Предложих му да му ги подаря. Същевременно той ни подари едно просеко. Помаче, ще пием просеко в България, като се дойда. Преди малко си приготвих вечерята и не мога да ни подходя с уважение. Това са последните български продукти, които ми останаха. Изминали километри и докарани с безсънна нощ из Европа. Отдавам уважение и почет към последния истински биовкус, който ми остана в моята импровизирана кухня. Изпращам ги с българския рибагреник и им благодаря за истинският вкус. И така, това беше всичко от мен. До нови срещи!